Old Church Slavonic Bulgarian. Jedin. Jedno. Dva. Dve. Tri. Tri. Četiri. Četiri. Pet. Pet. Šest. Šest. Sedm. Sedem. Osm. Osem. Devet. Devet. Deset. Deset. Otče náš, iže jsi na nebesích, da svatice imja tvoje. Otče náš, който си на небесата, да се свети името твое. Да прийде царствие твое, да буде воля твоя, яко на небеси и на земли. Да дойде царството твое, да бъде волята твоя, както на небето, така и на земята. Хлеб наш насущни даш нам днес. Хляба наш насъщен дай ни днес. И остави нам долги наша, якоже и ми оставляем должником нашим. И прости нам дълговете наши, както и ние прощаваме на длъжниците ни. И не веди нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Амин. И не въведи ни в изкушение, но избави ни от лукавия. Амин.